Сблъсък в ефира на Нова. Кирил Петков срещу Калин Стоянов. За полицейското насилие, политическия натиск и ходенето на кино. Вие се опитвате да поставите всичките служители под топ знаменател. Напротив, и следващия път, когато има протест, моля ви, не ходете на кино, а следете какво се случва, защото вие отговаряте за всички полицаи. В новините разказваме, има ли наказани полицаи заради сблъсъците по време на протеста срещу БФС. Йеменските бунтовници са ултиматум за освобождаването на българските моряци и похитения им кораб. Какво поискаха те? Тристранният съвет не одобри бюджета за 24-та година. Ще се съобразили правителството с исканията на работодатели и синдикати. За първи път у нас лекари поставиха 4 байпаса на пациент през отвор между ребрата му. Володя, здравей! Как се чувстваш? Ами да ви казвам, времето ми е перфектно. България посрещна златните момичета в европейския шахмат. Добър вечер с Централните новини на Нова. Здравейте. Почти седмица след ескалацията на протеста срещу БФС, напрежението изби на терена на политиката. Скандал и взаимни обвинения в ефира на Нова, чие назначение е вътрешният министър, както и имало ли е опити за кадруване в работата му. Оказа се, че предложението Калин Стоянов да стане част от правителството е дошло от ГЕРБ. Междувременно развой по темата с полицейското насилие по време на футболния протест, която е причина за поисканата оставка на вътрешния министър. Резултатът от днес е 3 висши полицаи временно са отстранени от постовете си, но още по тези теми сега от репортерите на Нова. Така, започваме с Мариана Турманова и политическия сблъсък между съпредседателя на ППДБ Кирил Петков и вътрешния министър Калин Стоянов. Мариана. Добър вечер. За първи път скандал между представител на мандатоносителите и министър директно в ефир. В студиото на Здравей България по Нова Кирил Петков съобщи, че Калин Стоянов е назначен за вътрешен министър по предложение на ГЕРБ и отрече да е правил опити за вмешателство в работата му, каквито обвинения имаше в края на миналата седмица от Стоянов. В същата минута силовия министър поиска право на отговор по телефона с опровержение на чутото и се стигна до сериозен спор, а в късния следобед отговор дойде и от ГЕРБ. Вицепремиерът Мария Габриел заяви, че тя е единственото политическо назначение на партията на Бойко Борисов. Скандалът с съмненията за полицейско насилие по време на мача България-Унгария извади наява още подробности за назначенията в правителството. След Мария Габриел стана ясно, че и Калин Стоянов е предложение на ГЕРБ. Калин Стоянов беше подаден като експерт от ГЕРБ. Доколкото си спомням, или от Мария Габриел, или от Борисов. Въпреки това, от Продължаваме промяната Демократична България решили да му гласуват доверие и да го назначат на поста в силовото министерство. Това станало след разговор на Кирил Петков с Калин Стоянов. Средата на август. Сме разпуснати. Изведнъж научаваме от новините, че Калин Стоянов сменя 17 шефа на областни дирекции на МВР. И му казах, сигурен ли си, че никой не ти влияе на тези назначения? С днешна дата Петков категорично отрича обвиненията в опит за вмешателство. След тези думи вътрешният министър поиска право на отговор. Срещата с него не е била една. Те бяха няколко в Министерството на вътрешните работи и това може да се провери. Господин Кирил Петков се опитваше да се намесва в дейността и кадровата политика. Той от август месец, когато ни беше последната среща, чувал ли е обаждано от мен, ходил ли в МВР? А господин Петков, до август месец... И имали ли сте разговори с господин Пеевски или с господин Борисов? Разговори с господин Пеевски и господин Борисов съм имал в пленарната зала и извън нея. След като ГЕРБ и ДПС защитиха Стоянов, съмненията за политическа зависимост се засилили. Като застанеш така с гърдите напред, ако си ГЕРБ и ДПС и защитаваш този министър преди да си научил истината, аз почвам да се съмнявам, понеже ние му искаме оставката като парламентарната група, а ГЕРБ и ДПС го пазат.
От днес този министър е техен. И продължиха спора кой как е трябвало да действа в вечерта на протеста. И следващия път, когато има протест, моля ви, не ходете на кино, а следете какво се случва, защото вие отговаряте за всички полицаи. А следващия път, когато има такова мероприятие, елате вие на първия ред да изпитате емоцията на протестиращите. По-късно през деня Калин Стоянов направи изявление пред медиите, с което отговори на вчерашния ултиматум на премиера да се разграничи от действията на полицейското насилие. Не толерирам и не приемам никакви форми на насилие. Аз съм на 100% с премиера Денков за обстоен анализ. Той в момента тръгна в правилната посока. Надявам се да извърви този път до края. А вице-премиерът Мария Габриел отрече, че Калин Стоянов е предложение на ГЕРБ. В рамките на преговорите за това правителство, представителя, политическият представител на ГЕРБ съм аз. И министъра на вътрешните работи. И аз, и премиер академик Денков. Проявяваме нулева толерантност към насилие. Както е казал и премиера, се върви в правилната посока. БСП поискаха оставката на Калин Стоянов и обявиха, че ще подкрепят създаването на анкетна комисия, която да го изслуша в парламента. И допълниха, че проблемът може да бъде решен с оставката на цялото правителство. От Възраждане също призоваха за оставка на кабинета. Предложението за създаване на анкетна комисия, която да изслуша министър Стоянов, вече беше внесена в парламента от представители на Продължаваме промяната Демократична България. Утре ще стане ясно, ще събере ли нужната подкрепа. ДПС вече се обявиха против. Информация на Мариана Турманова. Благодарим ти. Към резултата от проверките в столичната полиция за това имало ли е употреба на полицейско насилие срещу протестиращи фенове и случайни минувачи миналия четвъртък, трима старши полицаи, сред които и шеф на отделение, са временно отстранени от длъжност заради превишаване на правомощия. Срещу други двама все още текат проверки. Цялата информация събира Стоян Нешев. Стояне, слушаме те. Добър вечер. Тримата полицаи са временно отстранени, защото срещу тях текат дисциплинарни производства, но от столичната дирекция на вътрешните работи не уточниха за кои точно случаи ще се търси отговорност на служителите на реда. От СДВР обясниха, че броят на дисциплинарните производства може да нарасне, тъй като все още не са приключили всички проверки срещу полицаите, които евентуално са превишили полицейските си правомощия. На този фон вътрешният министър Калин Стоянов за пореден път застана зад полицаите, които отговорно са си свършили работата на протеста на 16 ноември. Един от нападнатите от полицията на протеста срещу Българския футболен съюз е репортерът от Матч Телеграф Николай Парашкевов. Разказа пред Нова самия той. Твърди, че е служител на реда, го ударил в гръб, докато отразява протеста, а резултатът – 6 шева на главата. Аз паднах на земята в момента, в който се изтръгнах да се изправям. Той ме удари. Аз усетих, че ми се пукна главата, защото има един специфичен звук, който няма как да го сбъркаш. Колеги ми казаха, ти не се ли обърна, нали вече да му покажеш баджа. Къде ще се обръщам, той ще ме прегази. Усетих, че вече главата ми е пукната. Разказва, че не може да различи кой го е ударил и посочва, че онази нощ не всички полицаи имали персонални номера на униформите. Защо много от полицаите нямаха отличителни знаци? От МВР отхвърлиха тези обвинения и обясниха, че ако е имало такива служители, то те са били единици. А директорът на СДВР отчете какво е установено по сигналите за полицейско насилие до момента. В рамките на по-малко от 48 часа е установено от комисията по проверката, че петима полицейски служители извършват нарушения на служебната дисциплина. За сега един командир на отделение и двама старши полицаи са отстранени от длъжност заради превишаване на права. Срещу други двама служители тече проверка, с която ще се определи тяхната степен на виновност. Не е изключена отговорност да бъде търсена и от още полицаи. А вътрешният министър за пореден път застана зад полицаите на протеста и ги поздрави. За по-малко от 2 часа успяхте да овладеете тази брутална и невиждана вандалска агресия, която завладя голяма част от тълпата и се изсипа върху вас. За новините на Нова, Стоян Нешев.
Преди около час започна футболната среща между младежките отбори на България и Естония. Тя се играе на стадион Александър Шаламанов в квартал Овче купел. Тоня Стоянович е пред стадиона на отбора на Славия. Тоня, има ли протест на футболни фенове на тази среща или тя се провежда при доста по-спокойна обстановка в сравнение с матча на националите миналата седмица? Добър вечер. Спокойна обстановката тук на стадиона на футболния Славия. Вече тече второто полувреме на срещата на младежките национали на България и Естония. Виждате тук зад мен и водното уръдие, което беше използвано на 16 ноември срещу футболните фенове по време на матча България-Унгария. Тази вечер обаче няма да ескалира напрежението. Можем да кажем, че тук полицаите са повече отколкото футболните фенове. А тези, които бяха допуснати на стадиона, бяха щателно проверявани за огнестрелно оръжие, ножове, палки, боксове. Футболните фенове настояват за оставката на президента на футболната централа Борислав Михайлов. Този четвъртък по време на изпълнителната комисия ще разберем дали той ще се оттегли от поста след 18 години. Тоня Стоянович, благодарим за това. И към другите теми от деня, йеменските бунтовници обявиха ултиматум за освобождаването на похитения кораб с български моряци в Червено море. Един от лидерите им призова Съединените щати и Израел за прекратяване на огъня в ивицата Газа, както и за възстановяване на доставките на провизии към анклава. Иван Кънчев следи ситуацията с заложниците. Тези кадри, разпространени от телевизионния канал Алманар, управляван от Хизбула, показват момента на превземането на кораба Galaxy Leader. Членът на Върховния политически съвет на Йемен, Мухамед Али Ал-Хуси, обяви, че преговорите за освобождаването могат да започнат под условие. Ако Америка и Израел спрат да убиват палестинците в Газа и донесат вода, лекарства и храна, тогава може да се говори за израелския кораб. От външното ни министерство следят ситуацията с нашите сънародници. На този етап, което бих могла да кажа, по-малко говорене и проактивност, така че във всеки един момент, в който се отдаде възможност, да направим така, че да се погрижим за сънародниците си. След Япония и Съединените щати осъдиха похищението. Определиха го като грубо нарушение на международното право. Настояваме за незабавното освобождаване на кораба и неговия екипаж и ще се консултираме с съюзниците ни и партньорите от ООН относно следващите стъпки. Според експертите, от момента на слизането на бунтовниците на борда, екипажът е имал 12 минути за реакция. Като първо трябвало да отидат до сигурни помещения. На корабите има цитадели, някои от тях са в специализирани помещения, другите са в машинно отделение. От кадрите става ясно, че похищението е изпълнено по професионален начин, а срещу моряците са насочени десетки оръжия. Това са реално командоси. Дори да имат някаква малка охрана, няма да бъдат в състояние така да отговорят, да възпрепятстват такива нападения. Действията на хуситите в Червено море категорично поддържат Хамас, смята генерал Саби Събев. Това, по неговите думи, създава огромна опасност. Последиците са, че се осложнява преминаването през този проток и Червено море, тъй като там преминава значителен така процент от международната търговия. А връзките на собственика на кораба с България не би трябвало да окажат негативни последствия. За новините на Нова, Иван Кънчев. Обратно към София, където 32-годишен мъж се опита да подкупи пътни полицаи с близо 1800 лева. Мъжът, който шофирал автомобила си, е бил спрян за рутинна проверка. След като отказал да бъде подложен на тестове за алкохол и наркотици, пуснал пачката с банкноти в багажника на служебния им автомобил. Шофьорът изглежда видимо неадекватен, до момента няма данни да е известен на служителите на реда. Сега за държавните финанси няма съгласие между работодателите и синдикатите по бюджет 2024. След 6-часово заседание при правителството, гледните им точки така и не се припокриха. Къде се разминава деянията, ще ни каже Добромир Никол. Слушаме те, Добромире. Добър вечер. По нито един от трите бюджета. Този на здравната каса, на държавното обществено осигуряване и централния бюджет на държавата не беше постигнато пълно съгласие. Това обаче няма особено значение, тъй като тристранният орган е само с консултативни функции и в крайна сметка бюджетите ще поемат първо към Министерския съвет и след това към Народното събрание. Без промяна остават основните параметри в финансовата рамка. Тя предвижда 3% дефицит, ръст на брутния вътрешен продукт с 3,2%.
също така инфлация от 4,8%, максималният осигурителен праг се покачва до 3750 лева, вдига се минималната пенсия, минималната работна заплата става 933 лева. Голямата цел остава запазването на 3% дефицит, както е заложен. Така ще се покрият маастрихтските критерии по пътя към приемане на еврото. Бюджетите са разчетени при правилата, които да позволят на България да влезе в еврозоната от 1 януари 2025 година. Работодателите спазиха предварителните си намерения да не подкрепят бюджет 2024 и поискаха реформи и повече прагматизъм в прогнозата за икономическия растеж. Смятаме, че тенденцията за забавяне на растежа и кумулативен ръст от 3,2 за цялата 2024 е трудно постижим. Синдикатите отново поискаха повече средства за заплати. Синдикатът не подкрепя бюджета за държавното обществено осигуряване. Не е осигурен реален ръст на доходите за следващата година. Напрегнат, но изпълним. Напрегнат в приходната част, но далеч не изпълним. На тези искания финансовият министър отговори, че не всичко зависи от него. Финансовият министър не е магиосник. За да се намерят средства, те трябва да бъдат взети от някъде другаде. Предстои бюджета да се разгледа на извънредно заседание на правителството в петък. Амбицията е той да бъде одобрен от парламента до 22 декември, преди началото на коледните празници. За новините на Нова, Добромир Николов. Възраждане и Има такъв народ с питане до Конституционния съд. Може ли промените в Конституцията да се правят с по-малко от 180 гласа? Повод за него станаха приетите с 161 депутатски гласа промени на първо четене на основния закон. Има ли риск това да забави промените в Конституцията? Ще ни каже Наталия Герджикова. Наталия. Добър вечер. Повод за искането на Има такъв народ и Възраждане са приетите през септември правила от новия парламент за промяна на основния закон. Всички досегашни парламенти, които промениха Конституцията, го правиха с гласовете на най-малко 180 депутати. Това Народно събрание обаче реши, че и 160 гласа може да са достатъчни. Сега от опозицията питат дали ако при новото гласуване текстовете отново не съберат 180, а например само 161 гласа, депутатите ще трябва да изчакат от 2 до 5 месеца преди предложенията за промени отново да влязат в пленарната зала. Така, ако Конституционният съд приеме искането на двете партии, това може да забави промените и почти сигурно ще ги отложи за април до година. С молбата си до Конституционния съд от Възраждане и Има такъв народ казват, че не целят да бавят промените в основния закон, но държат процедурата, по която се правят те, да е ясна. Да даде задължително тълкование по отношение на това с какво мнозинство, дали с 160 гласа, така както очакват мнозинството, което е условно наречено конституционно, или с 180 гласа на първо и второ четене, така както се е случвало досега в практиката. Според юристи, важно е промените да бъдат съобразени така, че после да няма основание те да бъдат атакувани пред Конституционния съд. Много е възможно, ако промените бъдат извършени по тези правила, които парламентът е приел, впоследствие да бъдат оспорени тези правила и на формално основание конституционната ревизия да не стане. Затова от ГЕРБ се надяват за бързо произнасяне на съда. Ако Конституционният съд не отговори, така както са приети правилата в момента, с решение на пленарната зала, ще вървим по тях, което значи, че върви се по пистата 160 гласа. Решението е в ръцете на магистратите, които се очаква скоро да се произнесат дали искането на опозицията въобще е допустимо. Вече въпросът е, когато се премине към тази нова процедура, между четенията дали трябва да има отново минимален срок от 2 месеца, което означава да отидем чак април месец. За новините на Нова, Наталия Герджикова. Фермери излизат на протест в четвъртък с искане за оставка на министъра на земеделието. От бранша настояват и за среща с премиера Николай Денков, като поставят срок на властта да изпълни техните искания до края на седмицата. Причината за поредното недоволство, че не са изпълнени исканията им за подобряване на ситуацията в бранша. По-рано днес ресорният министър Кирил Вътев отговори пред медиите, че е озадачен от предприетите действия. Той припомни, че при идването на правителството на власт през юни е имало голямо забавяне и е направено всичко възможно да се навакс. Искаме оставката на министър Вътев с целия му кабинет, защото ние бяхме първата организация, която го подкрепихме и го подкрепихме, когато беше номиниран за министър. Но сега нещата не стоят така. Той ни излъга. Заявявам категорично, то ни излъга. До края на седмицата
да бъдат изплатени на всички хора, полагащите им се украинска помощ. Второ, отпадане на модуларната ставка. Всички хора трябва да получават еднакви пари. Те имат еднакви разходи за животните. Трето, намиране на бюджет и ставката, която е поне обвързаното и сега я предвиждат да е 40 евро, да бъде не по-ниска от тази, която е била до сега. 190 лева на говедо и 350 на биво. И напрежение на полигона за борба с градушките край пловдивското село Поповица. Част от служителите там не ходят на работа, други са готови на протест. Подобна е ситуацията и на други полигони в страната. Служителите в изпълнителната агенция борба с градушките искат увеличение на заплатите си с поне 15%. След среща с земеделския министър им е обещана еднократна помощ, която според тях не е достатъчна. Ако исканията им не бъдат чути, заплашват с масово напускане. Към кризата в Близкия изток всеки момент се очаква да бъде обявено примирие в Газа. То ще е 4 или 5 дневно, като част от споразумение за освобождаване на заложниците на Хамас. Очаква се терористичната организация да пусне 50 жени и деца, които са сред отвлечените по време на атаката от 7 октомври. Вече няколко дни, както Хамас, така и посредниците Катар и Съединените щати казват, че споразумението е съвсем близо. За първи път днес и премиерът на Израел намекна за скорошна сделка. Съдбата на заложниците предизвиква голямо напрежение в Израел. Хиляди искат правителството да смени приоритетите си и да се насочи първо към спасяването на отвлечените, а не към унищожението на Хамас. По улиците има шествия, а днес се проведе изслушване в парламента на роднини на заложници. Искам детето ми да се върне от дома. Съвсем просто е. Не ме интересува дали врагът ще спечели нещо от това. Вие говорите за смъртни присъди за терористите, но така заплашвате живота на заложниците. Нека не говорим за смърт, а за 239 живи хора. Да ги върнем от дома, а след това говорете за унищожението им, смъртни присъди, каквото искате. Европейският съюз обсъжда ограничаване на свободата на движение на руските дипломати, според вестник Financial Times. Идеята е на Чехия. Предложението е кредитираните в Шенгенската зона руснаци да могат да пребивават само в страната, за която имат акредитация. Това би ограничило работата на тези от тях, които се занимават с шпионаж, пише изданието. В допълнение, от руските служители ще се изискват паспорти с биометрични данни, които са по-трудни за фалшифициране. В мотивите си Чехия посочва, че руските дипломатически представители пътуват свободно из 27-те с визи, издадени от една страна. И още международни новини. В Бразилия измериха най-високата температура, регистрирана досега в страната, 44,8 градуса по Целзий. Рекордът е поставен в неделя в Арасуай. Месец преди началото на лятото в Южното полукълбо, най-голямата държава в Южна Америка е обхваната от гореща вълна. Учените обясняват това с явлението Ел Ниньо и с климатичните промени. Предишният температурен рекорд в Бразилия е отчетен през 2005-та. Междувременно силни бури в южната част на страната причиниха значителни наводнения в понеделник, а през уикенда загинаха най-малко 4 души. Тази нова гореща вълна е свързана главно с силното явление Ел Ниньо, което наблюдаваме особено от юни и юли насам. Сега достигаме повече или по-малко пика на Ел Ниньо и това е една от основните причини за по-високите температури в части на Бразилия, особено в близост до най-населените градове Сао Пауло и Рио де Жанейро. А заради притеснение от изригването на опасен вулкан в Исландия изграждат стена, която да отклони очакваните потоци от лава. Целта е да бъде предпазена основна електроцентрала и друга инфраструктура. След серия от силни земетресения в островната държава е обявено извънредно положение. Властите съобщават, че под град Гриндавик са се образували тунели, в които тече разтопена скала. Всички жители на града бяха евакуирани, осигурява се достъп на малки групи, които искат да влязат в него само за да разчистят домовете си или друго имущество. Но това е позволено само в определени часове от деня и под строг контрол. При всички обстоятелства те са придружавани от спасителния отряд и от полицията, защото това е рискова зона. Не можем да кажем къде точно ще започне изригването, но все пак смятаме, че е по-вероятно да има изригване, отколкото да няма.
Вулканът е много близо до град Гриндавик и електроцентралата и главното притеснение е, че може да разруши и двете. Истинската опасност е, че изригването може да се случи някъде на север и тогава лавата ще достигне града за около ден. У нас тестваха системата за ранно предупреждение BG Alert в Източна България. Това стана в областите Бургас, Сливен, Стара Загора и Ямбол. Утре изпращането на тестови съобщения продължава за потребителите на мобилните оператори в областите Благоевград, Кюстендил, Перник, София и Софийска област. За първи път български лекари поставиха 4 байпаса на пациент през малък отвор между ребрата. Уникалната за страната ни операция продължила цели 5 часа. Наложило се временно спиране на сърцето на пациента и заместване с изкуствено. Ивомира Пехливанова за постижението на българските лекари. Екипът извършва сложната операция преди десетина дни. Днес 69-годишният Володия вече си е вкъщи и споделя, че се чувства добре. Няма търпение отново да е на Витоша, където да прави дълги разходки. Разходки, каквито не е можел да прави преди, тъй като е имал 4 опасно запушени кръвоносни съдове, казват лекарите, които са застрашавали живота му, но и са ограничавали всичките му физически движения. Преди операцията Володя трудно успява да измине и няколко крачки без да изпита задух. Днеска е 11-ти ден от операцията. Как се чувстваш? Ами да ви казвам, времето ми е перфектно. Движа се, ставам сам, лягам сам. Сега бях навънка на разходка. Пациентът се надява скоро да върне стария си живот преди запушването на артериите. Бях активна личност. Нищо чудам на толкова години, не съм се изпирал на едно място. Постоянно бях в движение. А за лекарите казват, че не стига само думата благодаря. Е, са моето второ семейство. Операцията извършва екип от 9 души, начело с доктор Неутов. Ако при класическата операция гръдният кош се отваря с голям разрез в средата, сега лекарите правят едва 10 см разрез между две от ребрата. Така успяват да зашият всички необходими байпаси, за да се възстанови кръвообращението на сърцето. Много сме горди, че вървим успоредно с тенденциите. А ползите за пациента, преди всичко по-малка хирургична травма, по-добър козметичен ефект, по-бързо възстановяване. Ние използвахме апарат изкуствено сърце, спирахме сърцето по време на операцията. В този случай беше за около 80 минути. Скоро у нас ще са възможни още много иновации в областта на сърдечните операции. Световно известните хирурзи са много склонни да помагат и да предават уменията си за подпомагане и въвеждане на оперативни техники, интервенции, които към момента ние или не извършваме сами, или не сме ги правили още. За новините на Нова, Ивомира Пехливанова. И очакваната новина, женският ни национален отбор по шахмат се прибра на родна земя с златните си медали. Нашите момичета покориха европейския трон на шахмата и постигнаха историческа победа за България, след като победиха Грузия на първенството в Черна гора. За емоционалното им прибиране у нас, сега Запрян Запрянов. Запряне. Добър вечер. Българките кацнаха на летище София малко след 15:30 часа. Те се качиха на европейския трон в шахмата, след като детронираха поставените под номер 1 в схемата грузинки, а в герой за българския отбор се превърна 20-годишната Гергана Пейчева, която успя да спечели последната решаваща партия. Титлата е историческа за България не само защото е първа, а и защото страната ни не се беше явявала на европейски отборни първенства през последните 10 години. Причината е, че България не е пълноправен член нито на Европейската, нито на Световната федерация. Специално за посрещането тук пристигнаха премиерът Николай Денков, както и министърът на спорта Димитър Илиев. А първите отзиви вижте сега. По-малко от 24 часа след успеха, новите европейски шампиони се завърнаха на българска територия и показаха купата. Пред Нова, едно от най-ярките лица на българския шахмат, Нургюл Салимова, заяви, че отборът е набирал скорост с всяка нова победа. Играта ни вървеше. Аз печелих злато на втора дъска, т.е. с най-високо
перформанс на втора дъска. И другите също бяха на страхотно ниво, така че нямаше причина да не се получи. Накрая малко късмет също. Изключително радост и чест на първо място, че бях част от този отбор, защото всяка една от нас е изключително талантлива. Според шахматистките ни, едно от най-големите предизвикателства е била постоянната битка с напрежението. Основен стожер в редиците на българките е Антоанета Стефанова, която малко след кацането си у нас призна. Искам да кажа, че ние постигнахме тези успехи без държавно финансиране. Но с много упорит труд, добави Стефанова. Всеки един матч е много сериозен, тренираме, подготвяме се почти денонощно. Ключа, това, което ви направи шампиони, разликата с останалите. Нашата мотивация... А тя е свързана с завръщането на България на европейската сцена след 10 годишна пауза, тъй като страната ни участва с Wild Card в Будва. Колко щастлив сте, че държите тази титул в ръце в момента? Много съм щастлив. Аз естествено, ние не очаквахме до последния ход. Последният ход на дъската направи 20-годишната Гергана Пейчева. Днес шахматистката не кацна на българска територия, а замина към Съединените щати, където е студент. Гери доказа, че е абсолютен боец и успя да измъкне тази точка. А на въпроса кога ще има пари за българския шах, премиерът заяви. Пари за българския шах ще има, когато се оправи шахматната програма с федерациите. Знаете, че има проблеми с федерациите, знаете, че лиценз има само едната от тях. За новините на Нова, Заприян Запрянов. Останете с новините до края за среща на живо в интервюто с част от шампионките ни и председателя на Федерацията по шахмат. Сега спорт и времето. До скоро.